Здравейте, казвам се Линда Зачири, от София съм и съм национална състезателка по бадминтон. Избрах да тренирам в Пулс фитнес и спа, защото условията са наистина прекрасни и така мога да поддържам един спортен и олимпийски дух. Най-големите ми титли в спорта до сега са 9-то място на Олимпиадата в Рио де Жанейро през 2016 година, като бях именно две европейки, които продължиха към финалните фази на Олимпиадата. Също така през 2012 година постигнах исторически европейски медал в дисциплината жени единично на Европейското първенство в Карлскрона, Швеция. И съм неколкократна републиканска шампионка. Упражненията във фитнес залата определено допринасят много в нашия спорт, тъй като изисква много компоненти, много аспекти, в които трябва да си на високо ниво. Фитнес залата е едно от местата, в които можеш да развиеш сила, бързина и абсолютно всеки един физически компонент, който се изисква в играта. В фитнес залата тренирам според зависи в периода, в който се намираме, но седмично между 2 и 3 пъти. Останалите пъти е в залата по бадминтон, между 6 и 8 тренировки, различно пак според зависи от периода. Храненето е от огромно значение, естествено, предполагам, че във всеки спорт, в бадминтона това е най-големия енергиен ресурс. Наблягам най-вече на мазнини, на протеини, но също и на въглехидрати, тъй като нашия спорт е в смесен режим и храната е от изключително значение. Внимавам с всеки един зал, който вкарвам в тялото си, и е изключително специфично. Също така е важно дали храната, примерно в подготвителен период и в състезателен, би могла да бъде различно също. Личната ми мотивация е любовта към спорта, а за трудностите може би това, че трябва да се боря понякога със себе си на корта. Следващото ми състезание е световното първенство в Базел идната седмица. Очаквам го с нетърпение и се надявам да се представя много добре.